Разговаряме с твоите съотборнички. Няколко минути след тази еуфория малко е трудно да се говори. А какво би искала да кажеш и какви са първите ти емоции? Аз съм много доволна от отбора, много се радвам. Днеска доста се постарахме, бяхме много съсредоточени, дарохме най-доброто от нас. Естествено, може и по-добре. И съм много благодарна на моя отбор, че игра така днес. И толкова категорично бихме. Вашият треньор е доста взискателен, почти никога не е доволен. От днес каза, че сте изпълнили почти всички указания. Да, доста указания имахме, постарахме се доста. Естествено, имаше някои грешки, но дарохме всичко от нас. Благодаря, успех. Благодаря и аз.